Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Под домашна карантина в общините на област Благоевград са 127 лица, 62 са излекувани, 9 са хоспитализирани, на интензивно лечение е един пациент. Починали в областта са 8 души. За периода от 25 май до 1 юни са диагностицирани 2 пациенти с COVID-19. Издадени са 16 предписания за домашна изолация след дехоспитализация. За същия период на граничните контролно-пропускателни пунктове на територията на Благоевградска област са издадени 165 броя предписания за задължителна карантина и са приети и проверени 6345 декларации на влизащи в страната граждани. За периода са взети 64 броя проби за PCR изследвания, като от тях 61 в заведения за социални услуги. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.